ще искам винаги пред мен да има пари, храна, вода и да имам хубава жена, девойка, с която да родим хубави дечица, те да не заемат мястото и те да живеят дълго и щастливо, както нас, а ние да живеем на брега, преди това да живеем с децата на една красива лагуна с дъга, в една красива хралупка. Има една русалка, която е живяла с татко си, с майка си на дъното на морето. И тогава, като дойдоха рицарите, съобщиха, че идва нападение. И какво се случи? И после избягали. Русалката и нейния баща и майка, така ли? Да. И тогава се намерили нов дом и край. И заживяли щастливо в новия си дом. Имало една рибка, която живяла в дъното на морето. И след това тя опитала да излезе и да види дали има нещо за ядене. И след това една акула се появила и тя избягала и повече никога не излязла. Имало едно време един цар. Той си имали 3 момиченца, а най-малката била по-красива от тях. Казала се Русалка, обаче била по-маничка от тях. Веднъж татко му предупредил да не се доближава до хората, защото те могат да навредят. А тя ни го послушал и се качил на брега, оттам качил се на камъка, после видяла един кораб. От кораба плувал един прекрасен принц. На него капитаните му викали капитан, а пък принцесата не можала да се държи и направо паднала в водата. Имало едно време 2 малки делфинчета. Веднъж те станали приятели, огънали се, направили едно сърчице, то подскочило във въздуха и се превърнало в облаче. Това е. Имало едно време, едно раче. Той станал сутринта, оправил се и много му се доиграл, но нямаше с кой да си играе. И после една рибка дошла и попита: раче, искаш ли да играе? И раче каза да и те отише да играе. Край. Имало едно време едно раче, което го наричали Рачо с Мokraчо, и то било гладно и се търсило рибка и се разхождало и видяло акула, започнало да бяга и после акулата гладнала, но рачето го щипнало и акулата изплюла рачето и рачето отишло някъде другаде да си търси рибка. И да си играе с нея, сигурно. И после бягал. Софи не го закачи. Срещнала една рибка и рачето отишло при рибката и рачето казало: рибка, искаш ли да си играем? И после тръгнало да си намерят някъде да играят, но рачето казало: спри за малко, искам да ти кажа нещо. И после рачето хапнало рибата за тялото и е схрускало. И после